Костадинов, лидер на партия Възраждане. Здравейте и добре дошли, господин Костадинов. Здравейте и добре заварни. Веднага да ви попитам по темата, по която разговаряхме с Андрей Ковачев. Владо Бучковски, който е бивш премиер, сега е главен преговарящ с България, каза, че има подготвен вече документ. И много бързо на базата на този документ може да стане разбирателството с Скопие. Трябва ли още в първите дни, след като бъде съставен новия 47-ми парламент, този документ да бъде внесен в парламента и да го обсъдите вие, депутатите? Ако е готов, да. Не виждам защо трябва да се бави. Разговор с Македония върви, както започна да говори, между другото, господин Ковачев, още от 2017 година, след като с огромен ентусиазъм беше подписан договора тогава и ратифициран по-късно от българския и македонския парламент. Нямаме време за губене, защото всъщност вече повече от 100 години България и Македония са разделени. И за нас обединението с тази държава, независимо дали под тази форма, която или под някаква друга форма, е изключително важно, защото в крайна сметка България и Македония са две държави с един народ. И това е българската геополитическа концепция, която не се е променила досега. Следователно, ние трябва да направим всичко необходимо, което зависи от нас и да оказваме натиск, за да се случат нещата в наша полза. Само, че виждаме, че натиска се случва срещу нас, от нашите уж европейски партньори, което е безкрайно необяснимо, тъй като би следвало тези, които са заедно с нас от 2007 година, след като България стана на 1 януари 2007 година член на Европейския съюз, да подкрепят България. А ние виждаме, че изявленията са откровенно враждебни срещу нас. Видяхме само преди буквално 10 дни министър-председателя на Нидерландия Марк Рюте, който на посещение в Скопие каза, че българската позиция го дразнела, което беше безпрецедентно, грубо и вулгарно, как да кажа, характеризиране на българската политика от страна на външен политик. Те не разбират нашия спор с Скопие. А това означава ли, че трябва да се изказват? Аз съм много добре запознат с, да кажем, взаимоотношенията между Нидерландия и Германия. В северна Нидерландия има една област, която се казва Фризланд или Фризия на български, която има автономия. Все едно представете си как аз сега от тук в качеството си на български политик да кажа, че тази област трябва да получи независимост и че автономията, която е дадена там от Нидерландия, е прекалено малка. Нали? Това ще бъде изключително брутална намеса в техните вътрешни работи. Те не се притесняват да го правят, а ние дори не поискахме извинения за този казус. Имаше подобни изказвания на германския външен министър преди това. Имаше подобни изказвания на Макрон, макар и малко по-умерени, където той каза, че до 14 декември България трябва да се съгласи, защото няма време за губене. Какво значи трябва да се съгласи? Точно на това се позовават северномакедонските политици. Даже Заев оттегли оставката си, защото каза, че политици като Макрон и Меркел са го убедили да изчака още малко. Може би ще се реши въпроса. Обаче, ако те са го убедили с мотива, че има някакви договорености с българските политици, това означава, че или те лъжат Заев, или нашите политици лъжат нас. Защото вие споменахте преди малко, че вчера тук министър-председателят Янев е казал, че няма да има отказ от българската позиция. Същевременно обаче президента Радев започна да прави много странни завои в изказванията си. И ако допреди 3-4 седмици беше наистина последователен, започна изведнъж да говори в средата при това на предизборната кампания, как ние трябва да се откажем от историческия спор с Македония и да се съсредоточим върху политическите ни различия. Ама ние нямаме политически различия. Разговор е единствено по темата за историята и за грандиозната фалшификация, която е всъщност направена от Коминтерна и която сега напира да получи една европейска нотариална заверка, образно казано. Добре, така, че няма... проследим тази тема, как ще мине през парламента. Македонската страна, между другото, говореше и за подготвен протокол и президента Радев 5+1. Важно е да се знае какво пише в него, но това са теми, които предстоят. Нека да го видим, да. Кажете обаче, ще се сбъднат ли надеждите на Скопие много скоро да се създаде правителство, да се състави правителство в България? За тях това е много важно. Това отношение мисля, че няма да имат проблем, защото определено правителство е договорно. Вече то се вижда с оглед на вчерашните и онзи днешните разговори, които се случиха в политическото пространство след изборите. Определено ще има правителство. Други въпроса, че тъй като ще бъде съставено под външен натиск, не виждам колко дълго време ще издържи. Защото кой ще бъде премиера на това правителство? Ами той, Байден, го спомена още преди около 2 месеца и половина, ако помните, когато в своята приветствена реч пред страните, членуващи в организацията Триморие, спомена Радев и министър Петков. При условие, че би трябвало, ако спомене под протокол някой от българските политици, да спомене министъра на външните работи или българския министър-председател. Това беше много ясен знак. Безспорен факт е, че Съединените щати са тези, които определят българския министър-председател и то не от днес, не от вчера. За съжаление, ние нямаме
структурен суверенитет над нашата собствена политика и други са тези, които вземат решенията. И точно поради тази причина е изключително тъжно, когато виждаме хора, които са номинирани отвън буквално, да се изказват с такава лекота, като Кирил Петков по отношение на темата Македония. Аз съм сигурен, че той познава много добре Канада, но съм също толкова убеден, че хал хабер си няма от Македония. И когато говориш толкова лековато, на практика оставяш впечатлението, че си готов да предадеш български национален интерес и е така просто за едно потупване по рамото. Добре, няма как да се направи компромис с тези въпроси, свързани с българската история, защото има още нещо друго. Влизането на Македония в този вид и в този формат означава и признаване на македонски език. А ние отказваме да признаем, тъй като твърдим, че това е диалект на български език. Има становище на БАН. И ние не сме се отказали по този въпрос вече повече от колко? 34-та година е измислен македонски език, 43-та година е кодифициран. Значи 80 години. И съответно, ако това нещо стане и Македония влезе, ние получаваме едни документи, които ще се превеждат от македонски на български. Македонски език ще стане официален в Европейския съюз. И това нещо, което се е случило преди 80 години, през 43-та, 44-та и 45-та година, като едно брутално насилие, фалшификация на етническата самобитност на българите там, сега ще получи една международно-правна легитимна заверка. Няма как да се съгласим с нещо. Връщам ви към преговорите за съставяне на правителство. Най-накрая казаха, че ще коментират имената, включително и кандидатурата за премиер. Но ако веднага след като се съберете в парламента, главният прокурор поиска имунитета на Кирил Петков, това няма ли да бъде катализиращ фактор и да се търси друг премиер? Не, не смятам, защото аз пък смятам, че в този конкретен случай ние трябва да бъдем обективни. Смятам, че трябва да се поиска имунитета на главния прокурор. Смятам, че главният прокурор е този, който трябва да бъде премахнат от поста, от институцията, която в момента ръководи, защото не бива главната прокуратура да прилича на организирана престъпна групировка. Точно поради тази причина не смятам, че Кирил Петков е виновен. Напротив, смятам го със сигурност, но когато и двете страни са извършили еднакви нарушения... Ще продължим този разговор. Костадин Костадинов, приключихме на много интересна тема. Прекъснахме това. Господин Костадинов, искате незабавно имунитета на главния прокурор. Защо? Трябва да има основание и обяснете начина, много кратко, обяснете начина, по който може да се случи това. Начинът е с промяна на закона за съдебната власт. Ние, между другото, внесохме такъв законопроект още в миналия пред парламент. Той беше изготвен от юридическия екип на Възраждане, начало с Румяна Ченалова. И съответно беше внесен тогава, разбира се, от нас като граждани, на вниманието на всички партии, смятащи също като нас, че главният прокурор трябва да бъде сменен. За съжаление, нито една от тях не го разгледа. Пък да не говорим да бъде внесен в правната комисия в парламента. Сега, разбира се, това ще бъде едно от първите неща, които ще направим, защото определено лицето на главния прокурор в момента, фигурата на главния прокурор и самата институция като такава, главната прокуратура, са безкрайно компрометирани и считаме, че трябва да бъдат напълно, как да кажа, да използвам клишето, променени. Защото иначе в противен случай рискуваме да продължаваме да наблюдаваме как прокуратурата повдига обвинения по политически причини срещу едни, а срещу други пак по политически причини не повдига. Законът трябва да бъде еднакъв за всички, в противен случай става облечена в законова форма норма на произвол. Много кратко да ми отговорите, кой според вас е подходящ за следващ главен прокурор? Някой вече спрягат името на Бойко Рашков, добър главен прокурор ли би бил, ако се случи този сценарий? Бойко Рашков е един великолепен служебен министър на вътрешните работи и смятам, че той би бил един прекрасен и по-нататък такъв вече редовен министър. Доказа, че може да смачка организираната престъпност, особено в частта купуване на гласове, нещо, което преди него никой не беше правил. Не защото не може, а защото не иска. Но ние имаме много по-радикални виждания за главната прокуратура. Смятаме, че тя трябва да бъде закрита изцяло и нейните функции да бъдат прехвърлени към Министерство на правосъдието, както е примерно в Съединените щати, където тази правосъдна система работи от повече от 150 години и определено показва пълна ефикасност и ефективност. Прокуратурата в този вид не трябва да продължи да съществува, трябва да бъде извадена от съдебната власт и съответно да бъде вкарана в, както казах, Министерството на правосъдието. А самия министър на правосъдието да изпълнява функцията на главен прокурор. Тогава ще стане изцяло зависима политически. Не, тогава ще бъде част. Да, тогава ще бъде част от изпълнителната власт, да, точно така, както е в Съединените щати. Иска да кажа, че в Съединените щати прокуратурата е зависима от изпълнителната власт. Съединените щати все пак са президентска република. Ще говорим Никакво значение няма това. Тази идея за конституционен проект, но след рекламите.
Разговора с лидера на партия Възраждане, Костадин Костадинов. Неговата партия получи 13 депутатски кресла в Народното събрание. Господин Костадинов, един важен въпрос. Когато влезете в Народното събрание, ще поставите ли въпрос, първо се заемате с изработването на нов правилник, ще поставите ли въпроса за депутатските заплати, дали трябва да бъдат намалени? 4000, почти 5000 лева ще бъде депутатската заплата. Депутата в комисия ще получава 5431 лева, а шеф на комисия 6666 лева. Не е ли твърде множко при положение, че кризата удари толкова много хора и останаха с минимални доходи? Това, което трябва да се направи, е да се вдигнат заплатите на хората, за да може да се доближат до тези на депутатите и на министрите, защото в по-голямата част от развитите държави индексът, който е за разминаване, е примерно да кажем 1:2. Тоест средната работна заплата е в най-лошия случай травняваща се на половината или на 40% от това, което получават висшите държавни чиновници. При нас виждаме, че различието е няколко пъти повече. Тоест разминаването е между 2,5 и 3 пъти. Така че за това трябва да мислим и нека да не забравяме, че само преди няколко дни излезе една много интересна резолюция на Европейския парламент, която предвижда да се увеличи минималната работна заплата във всички държави членки на Европейския съюз, която да стигне половината от размера на средната работна заплата. Тук при нас работодателите веднага реагираха остро и казаха, че това няма как да стане. Това е големия проблем, който трябва да коментираме, защото аз не смятам, че хората, които са избрани в парламента, ако им бъдат намалени заплатите, ще умрат от глад, безспорно. Но как ще това... стане? Сега всички бяха погалени от тази новина, която съобщихте, че заплатите на обикновените хора трябва да се приближат до депутатските. Това не е новина, за съжаление. Това все още не е новина. Това е предложение. Това е предложение само, което зависи от хората, които управляват държавата, да стане. Как ще стане ли? Като се унищожи корупцията, като се примахне, назначението на, примерно да кажем, някакъв роднински или политически принцип, а не на база на заслуги и на професионални качества. И най-важното, като се възстанови законността в държавата. Тези думи ги чух от Кирил Петков и Асен Василев. Защо не ви поканиха за преговори? До сега виждам, че имате пълно съвпадение в темите. Единствено ги подразнихте с това, че искате спешно да бъде отменен зеления сертификат. Не, само... Първо не знам дали сме ги подразнили, честно казано. Ние винаги казваме това, което мислим и правим това, което казваме. И това е причината, поради която Възраждане расте. Нямаме разминавания в думите и делата си. Второ, ние не настояваме само единствено за отпадането на тези ограничителни мерки, които, ако тя ги дразнат, извинявайте, не мога да разбера техните избиратели, пък не ги ли дразнят. Ние настояваме за това, ние българите да решаваме сами кое е добро и лошо за нас. Тоест, ние да сме тези, които да вземем решенията за бъдещето на България. Искаме свобода и независимост, искаме пълен суверенитет, не искаме да не се мешат някакви чужди посолства, без значение не дали е посолството на Съединените щати. Не се ли чухте с Кирил Петков и Асен Василев от изборите до днес? Не, аз не ги познавам. Не съм ги виждал не никога. Не ви се обадиха? Не. Макар че в интерес на истината, обикновено коментарът е към нас. Вие, понеже поставяте условия. Не, ние не поставяме условия, ние поставяме политики. И тези политики ние искаме да обсъждаме с всяка една от политическите партии в парламента, защото може да не харесваме лидерите и избраниците, но трябва да харесаме задължително избирателите. Тъй като избирателите не са различни от нашите. Първо, няма все още нищо сложено на масата. Нека да видим какво предлагат те. Ако това, което предлагат, е също като това, което коментираха по време на кампанията, няма как да го подкрепим, защото имаме тотални идеологически разминавания. Те искат България да продължи да бъде зависима държава, управлявана отвън с декрети. Ние искаме България да е независима държава и ние да определяме сами своята собствена политика. Няма как да се разберем, ако няма някакво поне допирно приближение на тези различни плоскости, защото в крайна сметка политиката е изкуството на възможния компромис. Благодаря много за това участие, господин.